Кто аз? Здрасти, какво правиш? Ти защо си толкова развънувана да няма черен петък в мола? А, глупости! Учих материал за 10-ти клас. Какво? Не се ли подготвяш за първи учебен ден, човек? О, разбира се, вече съм се преоблякла и съм вдъхновена. Нали каза, че учиш? Да, до сега рецитирах текстовете по литература на охраната. А, уау. Ми, добре, Никола, ще затварям. Айде, чао. Къде ми е матовото червило? За Бога, Лина, къде си го забутала? Фрэнк Стейвики. Слава Богу, че не си го изхвърлила. Та, като стана дума, разбрали ли му на нов ученик? А, мисли ли? Да надай, момче. Не са ли мислиш, че някой ще ти вържи? Безнадежна си. Вместо да се ви кажа в облаците, иди ми купи ново червило. Разбира се, Вики, който казваш. Да видим колко време ще издържи новия ученик. Офтате, за първа година ще ходя в истинско училище, притеснявам се. Няма от кого да се притесняваш. Ще учиш самостоятелно, в отделна стая. А и домашната ти учителка... Я блъсна кола. Нека не говорим за това сега. Добре, тръгвам. Къде отиваш? На училище. Добре, айде чао. Лина, изчакай, човек. Моля да попитам с какво се занимаваш с нея. Има предвид, вижда се, че тя те използва и ти върши гадни неща, дали че са гадни с тебе. Първо на първо, тя не ме използва и второто, не се държи гадни. Напротив, не го ли виждаш? Има предвид, за какво трябва да й вършиш нещата, които тя иска. Ако имаш нужда от нещо, аз мога да ти помогна. Не, не искам. Мерси много. Окей. Ти кой беше? Карлос, новия ученик. Да, има нов ученик, иска да се запише. Тук ли? Но ще му покажем кой е команда в това училище. Оле, бебето ще се разплаче! Бух!